Hello and welcome back to Mirror Interpretation Todorova. Welcome back to my YouTube channel. My name is Ioana and I am an interpreter and a polyglot. And today we are going to discuss or make a video related to respiratory system, cardiovascular, a respiratory system, apology, Bulgarian, English language. Everything is dropping around me for some reason. I'm hoping that we're going to be able to still make that recording. My apology for the inconvenience. Ало, добър ден! Добър ден! Здравейте! Аз се казвам Йоана. Аз съм преводач и полиглот. Работя тук в Америка. Днес ще направим обучителен курс дихателна система. Това ще бъде така наречено промоционално видео. Дихателна система, български, английски език. Цялостния обучителен курс ще можете да купите, като кликнете на линка, който се намира под това видео. Добре дошли на моя YouTube канал. И сега ще ви представим този курс. Ще бъде част от курса. Това ще бъде безплатно видео, което ще ви даде идея как е структуриран този курс и какво можете да научите, ако решите да го купите. Thank you for being here. We are going to show you the preview of this class, respiratory system. During this training, we're going to talk the most common disorders related to respiratory system. Добре дошли и по време на този курс ние ще обсъдим най-често срещаните нарушения или заболявания, свързани с дихателната система. Asthma is a chronic long-term disorder. Causes inflammation in the airways that can make breathing difficult. If you have asthma, the inside walls of your airways become sore and swollen, which makes them very sensitive, and they may react strongly to things that you have allergy to or irritations. When your airways react, they get narrowed and less oxygen gets to your lungs. Заболявания. Астма. Астма е хронично дългосрочно заболяване, което причинява възпаление на дихателните пътища. Това затруднява дишането. Ако имате астма, вътрешните стени на дихателните ви пътища се раздраняват и подуват или имат раздразнение и подуване, което ги прави много чувствителни и те могат да реагират много силно на неща, на които имате алергия или които дразнят. Когато дихателните ви пътища реагират, те се стесняват и по-малко кислород достига до белите ви дробове. Симптомите от астма. The symptoms of asthma may cause difficulty breathing, chest pain, cough, and wheezing. The cough can occur at night during exercise, can be chronic, dry with phlegm, mild or severe. Симптоми на астма. Астмата може да причини затруднено дишане, болка в гърдите, кашлица и хрипове. Кашлицата може да се появи през нощта, по време на тренировка, може да бъде хронична, суха, с храчки, лека или тежка. Това бяха някои от тези хронични заболявания, свързани с... с така наречените заболявания на дихателната система. Айде сега да направим още един слайд. Това ще бъде пневмония. Infection that inflames the air sac in the both lungs. You may get pneumonia when inhaling liquid or chemicals. Or liquids includes water, for example, if you're drowning, if you get exposure to inhaling water, you get pneumonia. With pneumonia, the air sacs may fill with fluid or pus. The infection can be life-threatening. Symptoms include cough with phlegm or pus, fever, chills, difficulty breathing, chest pain,
when you breathe or cough, feel suddenly worse after cold or flu. Antibiotics can treat many forms of pneumonia. Some forms of pneumonia can be prevented by vaccines. Пневмония. Това е инфекция, която възпалява въздушните трубички в единия или двата бели дроба. Трубичките, които се наричат алвеоли, които се намират вътре в бронхите, ако трябва да сме точни. Можете да получите пневмония при вдишване на течности или химикали. При пневмония въздушните трубички могат да се напълнят с течност или гной. Тази инфекция може да бъде животозастрашаваща. Симптомите включват кашлица с храчки или гной, висока температура, втрисане и затруднено дишане, болки в гърдите при дишане или кашляне, внезапно влошаване след настинка или грип. Антибиотиците могат да лекуват много форми на пневмония. Някои форми на пневмония могат да бъдат предотвратени чрез ваксини. Това е един слайд за няколко. Имаме доста заболявания тук, най-често срещаните, разбира се, които трябва да знаете, ако работите като медицински преводач. И сега искам да споделя последната част от този обучителен курс, който се нарича Речник на дихателната система. Повтарям, пълният курс можете да купите, като кликнете на линка под това видео. Now we're going to see the last part of this training of vocabulary, respiratory system, Bulgarian English. I'm going to give you a short view of the vocabulary. Asthma is asthma. Disorder – разстройство или заболявание. Inflammation – възпаление. Sore and swollen – възпалено и подуто. Allergy and irritation – алергии и раздразнения. Difficulty breathing – затруднено дишане. Chest pain and cough – болка в гърдите и кашлица. Wheezing – хрипове или хъркане. Хъркане е snoring, but it's used sometimes in the wheezing синонимум. Хрипове е точната дума на wheezing. Cough – кашлица. Chronic – dry with phlegm, mild or severe. Хронична – суха, с храчки, лека или тежка кашлица. Това са най-основните, така някои от най-основните. Имаме тук 10 слайда с различни термини. Ако искате да купите това обучение, можете да го направите, като кликнете на линка под това видео. Благодаря ви, че бяхте тук. If you like to purchase English Bulgarian Medical Terminology Training, you can do by clicking on the link below this video. I am repeating, this is the most common words and terminology that you would need to know if you do work as a medical interpreter, English Bulgarian. The most common, they're not all of them, it's the most common ones, the simple ones that you must know because you're gonna use them on a daily basis. Said that, guys, if you like this video, you can please like, share, and subscribe. Thank you for being here, and I hope you have a wonderful day. Bye-bye.